Баскетболният отбор на Берое постигна най-големия успех в историята си до момента. Момчетата на Любо Минчев спечелиха купата на България, като надиграха над финала тима на Лукойл Академик с 78-62. Старозагорци започнаха изключително концентрирано, спечелвайки първата четвърт с 23-20. Доминацията им продължи и през вторите 10 минути, като преднината им на почивката бе 5.39-34. През третата четвърт Берое игра отлично както в защита, така и в нападение и логично достигна до сериозен аванс в своя полза, който на моменти достигаше 20 точки. В последната част зелено-белите не допуснаха изненади и постигнаха убедителна победа над съперниците си от Лукойл Академик. Страхотен матч за старозагорци направи Аарон Джонс, който завърши с 19 точки и 17 борби. С по 11 точки се отчетоха Омари Годул, Шейн Гибсън и Тенчо Тенчев.